Сега това ще бъде много трудно за някой, обаче аз казвам информацията, зависи от вас. Нали? Не искам никой да вярва това, което казвам. Сега, хибридите, с които аз, нали, те така бяха, така ми го направиха, те така ми казаха, те са първите, които са контактуваха с мене. И те ми казаха: Марина, внимавай какво мислиш, защото всичко каквото мислиш не го виждаме като холограма. Хората, които не могат да се дръпнат и да гледат нещата все едно, че действително това е матрица и че момент за момент ти си в нов свят и в нов свят и в нов свят и че предният свят няма нищо общо с този, те ще продължават да изтеглят вибрации от предишното поле, да принтират същото и не могат да излязат от тая въртележка, която те... Омагьосан кръг. Това, което е било, и го сменят, където в момента, ако ние знаем квантовата манифестация, сме свободни, ние сме освободени да излезем от матрицата. В нашата безкрайна вселена ние продължаваме да търсим отговори на пръв поглед необяснимите въпроси. И днес ще се върнем леко назад, за да разгледаме нашата космическа история и това какво се е случило така малко назад във времето, което пък се оказва, че било сега. Как така? Хем всичко това се е случило назад, хем ние сега имаме свободната воля да решим какво да правим за напред. Ще ни разказва отново Марина Джакови. Здравей и добре дошла отново при нас. Здравей, благодаря много. Здравейте, България, от моето сърце за ваше. Откъде ще започнем днес? Днес сякаш така е най-чаканата тема, защото както сме се срещнали, ти много държеше на тази тема, че ще е дълга, хората трябва да се приготвят за така по-дълго приключение. Няма да, ако очакват да стане бързо за 10 минути, да кажем, че няма да стане. Защо е толкова важно това, което днес ще разкажеш? Ами важно е, защото трябва да се разбере откъде идва нашия произход. И може да бъде прекалено шокиращо за много хора и хората, които с отворено съзнание, които са готови да поемат тази информация без да има, нали, judgment, нали, без да се съдим. Без да се съди за това нещо. И да го приемат само като информация. Не е нужно да се вярва, но то ще се докаже с времето в тяхното поле и ако действително почнат да учат квантовата манифестация, ще се разбере, че всичко това е свързано с физика, всичко това е направено от Вселената, за да се научи, за да имаме различен вид нали, опит за всичко. Вселената просто учи за себе си и прави и изражда светове за себе си, за да се учи, като училище. И някои от нещата, които стават, не стават добре, почва се наново, но цялата Вселена в момента минава на ново ниво. Учила и казва: добре, до тук беше, време е вече аз да порасна и да оставя тези патерици, да почна сама да, нали, да вървя. И дава един резонанс, нали, в цялото поле и всичко това отива през всичките паралелни реалности, които съществуват по едно и също време в Вселената. Всичко е по едно и също време. И когато Вселената даде нали, ripple ефект, нали, на всичко, даде през всички тези неща, минава през всичките реалности до безкрайност. Добре. И както обяснявахме в началото, че всичко е изградено от тази тройка структура, нали, както говорихме, където всичко, нали, говорихме за квантова манифестация. Тази манифестация, в зависимост от паралелните реалности, създава различни видове еволюция, на разграждане, на учение, на различни светове. Всичко, нали, го има във Вселената по едно и също време. Все едно е като телевизори, на този телевизор има различни канали. Но ние знаем, че може и на първи канал, на 10-ти канал, от първи епизод, вместо да гледаме трети, може да отидем на 10-ти. И по този начин всичко е направено като филмов кадров, нали, във Вселената.
Вселената може да бъде Господ, може да бъде Аллах, може да бъде anything, нали, всичко, което хората искат, но всъщност всичко, когато се събере и се комбинира, става всичко квантова манифестация, метафизика, алхимия на всичко това, което се събира и мобилизира всички тези частици, вибрации, които са направени в зависимост от положението, къде се намира магнетационното, гравитационното поле. И след като станат всичките тези неща, почват различни паралелни реалности на Вселена. Едните може да са извънземни, които са по-напред, да кажем, другите може да са като нас, може да има много примитивно или в същото време може да има, да кажем, някакъв нов свят, който е направен по съвсем друг начин, където само по мисъл и всичко става или летят във въздуха. Така че когато се отвори, когато се разбере тая квантова метафизика и когато се разбере, че всичко е възможно, каквото си помислим да съществува, това означава, че няма лимит на това, което може да се изгради, може да се конструира и може да се деконструира. Всичко, което се конструира, може да се промени, може да стане, да мутира от една вибрация в друга. И така, че не трябва да има съдене, не можеш ти да откажеш това, което ти си създаваш в своята холограма. Защото ти не само, че си една частица от Господ, но ти всъщност държи силата на Господ в едно поле, в един момент, в сега. И така, че всичко съществува и ти си, с две думи, Господ си ти в едно поле фрактал. Нали? Аз искам да отворим една скоба, ако позволиш, преди да продължим. Как би обяснила на всички хора, защото аз от нашите наблюдения съм забелязал, че понякога аудиторията се разделя на два лагера. Едните са тези, които живеят и твърдят, че са строго в момента тук и сега и казват, че винаги всичко е сега, а пък другите хора забравят за изборите в сегашния момент, че всичко е сега и едва ли не оправдават или се така прикачат повече към миналото на това, че това, което ти тръгваш да разказваш, нас са ни вкарали в матрица и конструкция и се получава като една битка. Едните казват, ама то всичко е сега, как може от преди толкова години нещо да ни влияе, другите казват, ама не, то, защото е от тогава, сега всичко ни се сипва в момента. И става едно леко объркване, ако може твоята гледна точка по въпроса? Ами объркването при всички положения става, защото тези, които при нас се казва, нали, както съм го учила, непрекъснато една въртележка на предишната материя. С две думи, ти ако не разбереш от какво е направена матрицата и не вярваш, че нещата може да се променят, ти почваш с две думи, ако това е едно поле и това е друго поле, ако в това поле нещо е станало и ти си в новото поле и ти не можеш да разбереш, че нещата са съвсем други, че си в съвсем друг свят и разбереш, че този свят няма нищо общо с този свят. И ти може в този момент от негативно да се промениш нещата на положително. Обаче ти ако не си промениш нещата на положително и продължаваш да повтаряш, да го отговаряш и да казваш да, ама еди какво се стана там, да, ама не знам какво, ти прекарваш частици от вибрация от предишното поле в сегашното поле, защото ти почувства емоция, продължаваш да теглиш тази вибрация, да поддържаш същата вибрация, но ти не я поддържаш, ти я принтираш наново, ти я създаваш наново. Защото това поле няма нищо общо с това поле. Той е съвсем друг свят. И по този начин ти не можеш да кенселираш, нали, да откажеш, да мутираш, нали, това поле, ами непрекъснато го репринтираш и репринтираш наново и наново и наново и по този начин се получава една въртележка, където ти не можеш да преобразуваш нещата правилно. Колкото пъти повече го повтаряш, колкото пъти ти не даваш възможност да има баланс, да съществува за себе си и да направиш много, толкова повече по-силно става в материята от това, което правиш и ти не можеш да се измъкнеш. И това е, нали, quantum bylaw, нали, което quantum закон, който с две думи е за положително или отрицателно. Този закон се важи, ако само положително мислиш, то се принтира и по този начин положително ти остава. Обаче, ако има негативното ти, самата вибрация на магнетационното и гравитационното поле на негативен звук, което прави холограмата, отива на по-долно поле на вибрация. То е много все едно плуваш
под вода, вместо действително да е леко, нали, да преминава всичко. Защо е нужно леко? Защото молекулите и всичко, което се свързва от тая тройка структура, става много лесно, много бързо. И по този начин няма време и по-бързо стават нещата. И иначе, ако това се конструира в много, все едно в тиня плуваш, много трудно ще се събере и ще дойде повече време, докато конструираш някаква материя. И по този начин молекулите и всичко, което преминава, все едно за да премине вече, трябва вече все едно минава така, почва да прави. Освен да дойде, все едно плуваш, все едно има въздух навсякъде. И това всичко става в материята. Хората, които не могат да се дръпнат и да гледат нещата все едно, че действително това е матрица и че момент за момент ти си в нов свят и в нов свят и в нов свят и че предният свят няма нищо общо с този, те ще продължават да изтеглят вибрации от предишното поле, да принтират същото и не могат да излязат от тая въртележка, която омагьосан кръг. Обаче има интересен момент. За хората, които са вътре в омагьосания кръг, за тях това става истина. Да. Точно това, което ти казваш. Това е огромен парадокс. Да. И те заради това, може би, както казваш, им е трудно да го осъзнаят. Защото те на практика вкарват всички усилия и воля и чувства да поддържат този кръг и то за тях е истина. Да, обаче има един трик, защото когато си под consciousness, какво говорихме за consciousness, когато всичко нали си в съзнанието, съзнанието и нали ти си имаш твоето поле и да кажем този човек тук въобще не знае за какво става въпрос и продължава тази въртележка и си е направил паралелна реалност, нали? Линия ли как беше? Да, времева линия, където само такива неща и казва, ти си ненормален, нали? Какви ги говориш? Обаче, понеже цялата система consciousness отива и репринтира себе си, нали, и consciousness също прави, защото consciousness пак е една частица. И consciousness почва да дава друг резонанс и почва и репринтира себе си върху още едно поле, където все едно от тук преминава на по-горно поле на вибрация. И като принтира с две думи, прави мимика. Обаче мимиката на себе си от трето поле ще отиде на пето поле. На вибрация, на фреквенси, нали, на херцове, както говорихме, както учихме какво е херц. И по този начин, когато това нещо става, като почне да вибрира, значи всички ти неща до безкрайност в Вселената, всички ти паралелни реалности, абсолютно всичко, дето съществува, е в тази матрица. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите ИНРА и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. И в тази матрица, когато почне да вибрира, значи след като ние сме част, нали, експрешън, нали, ображение на това, значи и ние почваме да се носи на някакъв кораб, кораба като се заклати и ти почваш да се заклащаш. Обаче на този кораб аз мога да искам да остана на долното ниво, където е енжина, нали? А други искат да отидат да управляват кораба. Аз ще отида, ще управлявам кораба, защото аз искам да отида на еди кое си място, а други ще отидат и от страх, нали, така ще седат и вече ще се молят и така нещо, нали, да стане. Докато за мене, аз искам да управлявам нещата. И по този начин, когато стане този ефект, нали, и се даде нали, тази частица от вибрация, това отива при абсолютно всички. Така че този човек всъщност ще стане така, че да имат възможност от своето чувство, нали, free will, свободна воля, да изберат къде да му отиде реалността. Дали да се покачи нагоре, над това поле, където те в реалността, като почнат момент по момент от тук, както е било отрицателно, в един момент казва, чакай бе, аз мога да се променя матрицата, защото аз сега знам каква е холограмата и какво става, аз ще почна само положително да се държа.
и нали ще се оттегля, ще направя нещо където и по този начин, колкото повече го правя, сигнала на това става изключително силен, обаче като стане силен, ще промени и кода на матрицата. Нали, ти ще го прибереш това нещо, колкото повече го правиш, от Вселената се връща. Каквото дадеш, връща се обратно. Обаче резонанса ще стане съвсем друг и ти в един момент ще направиш през портал и ще отидеш и ще почнеш твоите неща на съвсем друго ниво на вибрация да вървят. Ще бъде съвсем друга паралелна време във време. Времева линия. Която ще бъде на съвсем друг резонанс в сравнение с негативната. Или това, което преди е изпитвало. И затова consciousness, нали, съзнанието ще направи всичко възможно до безкрайност да прави така, че този човек да има възможности да се поправи. Обаче, ако продължава да стои на иго, ако продължава да ни вижда, нали, аз съм големия учен, те може да ми разправят много неща, обаче аз няма да видя, само ще почна да хокам и да говоря, да създавам проблеми, без аз да отида интелигентно да проверя и да прочета. Провери първо какво е, виж какво е, когато вземеш и новата информация, тогава вече се дръпни и почни логически да мислиш нещата, за да можеш ти да видиш цялата матрица, а не само част от това, което на тебе ти е казано. Не е възможно ти да знаеш абсолютно всичко. Има хора, които е дадено да има тази информация, за да може те да са малко по-напред от нещо друго, защото ти, когато си станал невероятен доктор, някой друг ще дойде и ще вземе информацията, ще каже, чакай малко тук, виж какво става в енергията, дай да опитам и тези резонанси, дай това да направим, това е новата наука. Вместо ти само се биш гърди, че си най-големия доцент, най-големия професор, защо не отвориш очите и от сърце да кажеш, да, благодаря много за това, дай да видя, дай да се науча, може нещо допълнително да има. Когато егото се махне, тогава вече този вейл, тази завеса се примахва и ти вече действително виждаш какво има. Но не трябва да има его. И по този начин нещата на този човек ще почнат да се проявят. Те, с които обаче решат да се остават там, както казахме, нещата няма да отидат добре и те ще почнат все по-лошо и по-лошо. И накрая ще стане така, че няма да могат да издържат, ще стане нещо много негативно, където те няма да могат да отидат на тези полета. Но това пак те си го правят, за да могат да се променят. Но защо ти искаш да изпуснеш Ascension? На новото поле, където се отида. Това е 1 на милион, билиони години минава, където самата consciousness, нали, самото съзнание ще отиде на другото ниво. Защо искаш да го изпуснеш в този момент? Вярвайте ми, ако тези, които стоят на егото и тези, които не искат да се променят, действително ще си блъскат главите в стената, когато разберат за какво е ставало въпрос. Защото такава възможност е 1 на билион в Вселената и представете си вие да бъдете тези, които да успеете. С две думи става нали, завършване на най-високото ниво, защото планетата Земя е едно от най-трудните планети да се излезе. И сега ще ви обясня защо и какво е станало. А защо е на 1 на билион се случва? Тоест от времева линия погледнато? Това е от времева линия. От времева линия, защото... В смисъл от тая гледна точка. Защото да, от гледна точка, че всичко е сега, се случва... То се случва някъде. То вече се случило. Защото сега, сега ще го обясним това нещо, защото е наистина доста сложно, но първо да отидем от какво е станало. Сега, когато се оправя в Вселената тая всичко и се създават различните светове и различните цивилизации, става така, че има такива извънземни, нали, други цивилизации, които разбират как работи тази матрица. Да, за хората, които сега чакат, честито. Да, честито сега да разберете за какво става въпрос и как е станало. И почват да правят експерименти. И в един момент се оказва, че всичко е енергия, не знаем, че всичко е енергия. Ами тогава, като всичко е енергия, дай аз да видя, с две думи, две деца си играят и едното иска да вземе играчката на другото. Дай ми я, няма ти я дам. Дай ми я, няма ти я дам. Друм един в лицето и направо взимаш играчката и край. И другото започва да се плаши. Добре. По принцип, подобно нещо, нали, става, където тези извънземни откриват, че самото тяло, нали, обяснявахме, че тялото е всъщност рефлекция на съзнанието.
има определена вибрация. И че дърпа от холограмата, от етериката, от итъра, нали, както е, цялата вибрация и ти по себе си носиш тая вълна на това. Така че твоята мисъл, твоето сърце създава електромагнитно поле. Да, електромагнитно поле. И с две думи ти може да го събираш, to harvest, нали, да го събираш. С две думи като енергия. Значи, аз обаче, говорим сега, аз ако съм, нали, говорим от негативното, нали, така се открива, значи аз ако взема нали, това съзнание, няма значение дали е human, дали е човек или животно или такова, и го поставя в определено поле и го заключа там, където сложа вибрация около полето, става като един затвор. И по този начин, когато аз, понеже знам матрицата, че каквото помисля, това го правя, то значи аз ще взема и ще дам на това съзнание обратния код, където ти казвам, ти трябва да го видиш, за да го вярваш, а ние много добре разбрахме сега, че ти трябва да го конструираш, за да го видиш. Ти с две думи си дал от това, което на нас са ни казвали, какво ти покажат по телевизията, истина. Ако дъжд вали, значи истина вали дъжд. А всъщност ти можеш да си направиш свое поле в матрицата, където те може да прикарат дъжд, може да ти кажат по новините какви ли не е истории, обаче какво казахме? Ти трябва да имаш баланс. На този баланс остави ги те да си говорят каквото искат, ти си изгради своя реалност, свое поле, така че да из две думи аз ще си направя своя матрица в матрицата, в мое поле, като аз нямам да отказвам, ами аз ще мутирам и ще си направя все едно един балон около себе си, където в моето поле каквото искам, както искам, независимо, че може да видя ураган, при мен е вода ще намеря, ключовете за кола ще намеря, нали? И тези неща. И ще мина по това. Защо е станало придоменен? Защо е станало силно урагана? Защото когато те, негативните, прожектират на 360 градуса навсякъде по света, нали, в тая матрица холограма, нали, едно и също, този сигнал, дето говорим, става изключително силен. И понеже всички хора, нали, които са, нали, милиони или както и да е, нали, това съзнание, не знае материята как работи, защото нас са налъгали през вековете как работи материята, затова казват secret knowledge, нали, скрито познание, да. Ти си даваш, буквално вярваш какво ти казват, обаче те ти изпращат сигнали на холограма, която е на ниско ниво на вибрация. Защо? Защото по този начин паралелната реалност, в която ти оставаш, ще остане на долните нива на вибрация. Няма да можеш ти да направиш това спин на молекулите и на съзнанието си, да проминеш и с две думи ти бягаш от този затвор, който са го направили. И те какво правят? Те почват да използват всичко това, което прави, защото ти когато почнеш да чувстваш негативност и да си в страх, да си в мизерия непрекъснато, във войни и правим и кармини на други, като правят артифишали, синтетични войни, такива умишлено създадени, за да може ти един на друг да се убиваш, да правиш мръсоти. Защо? Защото ти в момента, който отидеш и вземеш живота на един човек, без той да не е направил нещо, ти си правиш карма. Какво е карма? Карма е извън баланс, вибрации, които ти събираш от предишните моменти, които ти си правил. С две думи, този сигнал. Предишните кадри. И с две думи, ти като не знаеш как да направиш, да преобразиш тая материя, какво става? Събираш ли и дум, заключваш се в паралелна временова линия, която е негативна и не знаеш как да излезеш. Обаче те, като продължат да те държат на това негативно поле от емоция, какво става? Те пък го взимат това нещо. Защо? Защото това съзнание
може да живее само в негативните полета на вибрации. Защо? Защото това съзнание е толкова негативни неща е правило и харвестин, събирало негативно, е превземало, както казахме за детето го удра, научила се само да удра, да взема и да манипулира. Не знае какво е да преобразува и да даде чистота на вибрацията, да го преобразува от сърцето. Не знае как да го направи, да ти даде на тебе free will. Да, свободата да избереш. Свободата ти да избереш и ми направо ще удари един шамар или ще манипулира. Или сега, което правят супер технологии, където ти си правят, го събират всичко в charities, нали, как в... такива организации за деца, за не знам ко, бла-бла-бла, нали, всичките неща ги правят, обаче отдолу всичко е черно, негативно, много неща правят, които нали, събират зад кулисите, където е всичко негативно, където най-големите бандити легитимизираха с тяхните неща и сега те са вече големите бизнесмени, а всъщност всичко е направено, нали, core, центъра от това, което те са направили, всичко е много негативна енергия. Така че това няма да има добро за тях, защото вече Вселената ще дава тези звукове и те каквото и да се опитват да правят, бизнесите в един момент няма да почват да им вървят. Защо? Защото става разделяне на вибрациите на тяхното поле в съзнание, което са събрали, нали го учихме това, и където става на новото поле сега на вибрация. Да, два въпроса изникват, които според мен можеш да уточниш. Кои са те, ако искаш да кажеш? Да, сега ще отидем и в... И това може би за по-нататък, но да, добре. Да. Кажи ни кои са те, кажи ни да се върнем на, както тръгнахме в началото, за самата история, малко по-подробно. Да. Какво се случва с хората, чисто времево линия погледнато. Ами те не ми казаха за хората, те ми казаха за холограмата на Земята. И сега какво става? Сега, нали, Вселената вече е създадена. Вселената има до безкрайно реалности. И става така, че когато във Вселената има различни извънземни, не знам какво, не знам що, и извънземните пътуват от различни Stargates, нали, междузвездни портали, от един портал в друго, не знам, и пътуват и в един момент откриват в някаква паралелна реалност, нали, да не забравяме, че нали, това е X and Y. Нали, вече говорим и къде се намира. Координатната система. Да, координатните системи, нали, както са плюс и тук не забравяйте, тук беше плюс, минус и плюс. Така беше. И това минус и плюс ли беше плюс, няма значение. Нали, от това го знаем. И вече ние знаем и как това е нулевото поле, откъдето портала отиват в тези полета, нали. И сега какво става? Извънземните някъде пътуват, нали, вече е създадено някаква извънземна група и в един момент те виждат в едно поле, че има някакъв, те го казаха като black goo, което означава като черна дъвка, все едно нафта, която е изключително сгъстена. Като катран ли? Като катран. Точно така. Точно като черен катран. Точно това е Black Goo, черен катран. И те го виждат това нещо, виждат, че нещо мърда, нали, обаче не могат да разберат, нали, какво става. И вече извънземните, нали, аз така и космически кораб, те го виждат и казват, бре, какво е това нещо? И се опитват... Те не знаят ли? Обяснявам историята, както ми обясниха Кансоло девятката. И казаха, виждат го това нещо и казват, бре, какво става тук, не може да разберем, нали, това какво е. И гледат да навлязат вътре, нали, обаче като навлизат вътре, като пускат някой, нали, с технология, аз ще обясня и технологията след време, загубват контакт с всички. И това става доста пъти. И с какво ли не са опитвали да правят, и загубват контакти, загубват своите, нали, войници, нали, ако трябва, нали, така да го наречем. Обаче, в един момент, самата Вселена ми казаха така, нали, това е историята, която ми разправят, самата система, Вселена в един момент прави някакъв резонанс, което става зум. Обаче, като прави ми казаха този резонанс, това, нали, Кансола девятката,
става като ripple ефект и минава през цялото поле. Така става. И с две думи удря този, нали, звук, резонанс, удря туини и почва да мърда. И като почва да мърда, тогава се осветява по някакъв начин и те разбират, че по този начин свободно може да влязат. И планетата, нали, Вселената, продължава да издава този звук и те хващат този звук резонанс и почват лека по лека да навлизат, защото по този начин те разбират, че по някакъв начин този звук от Вселената им позволява те да навлязат, да разместят, нали, този черен катран. Обаче, какво се оказва? В черния катран се отказва, че е направено от технология, от изкуствен интелект, където прави матрица на холограма и в тази матрица на холограма е станало като затвор, където те са направили много паралелни реалности, където има свят, обаче той е от изкуствен интелект. И това е, не забравяйте, че в Господ, нали, в Вселената имаш право, нали, ти си създал тая реалност да живееш, но те не са очаквали, че е такава чернилка вътре, че такова нещо става, защото те са направили всички в затвор, хванали са тяхния ум и когато ти прожектират, учат по обратната структура на холограмата и ти с две думи казваш: значи с две думи ти си застанал пред огледалото, те ти казват, че огледалото е твоята, който си ти, а пък ти казваш: да бе, аз съм огледалото. А в същото време, когато се дръпнеш, много добре знаеш, че си ти. Обаче ти си им дал силата, те да ти казват, че ти си огледалото. И затова какво ти покажат по телевизията сега, каквито идеи им додат на главата, ти ги приемаш без въобще да се замислиш и да разбереш, защото така си научен още от бебе. И това става с поколения. Това се оказва, че е било с Millennials. Нали, тази холограма, където около тази холограма те са имали, ми обясняваха, shield, както на Star Wars. Защитно поле, където е направо било от вибрация. С две думи, който е тука, въобще не може да излезе, защото тая вибрация го притисква надолу. Това означава ли, че през всички тези хилядолетия всички вътре са поддържали тези желания? Да, точно това. Защото те не са знаели. Да, защото те не са знаели. И това ще бъде шака за много зрителите. Ама това ли е причина, че не са знаели? Не са знаели. Защото когато ти си дошъл, откъдето и да си дошъл и те са те хванали, заради този шил и заради нивото на вибрацията, която е много ниска, ти забравяш това спини на молекулата, на това мемори, на тази памет се изтрива. Да, но просто е важно да се уточни през това време вътре елементите, хората, те пак са били сега и са принтирали кадрите, но тотално не са знаели. Просто е важно да се каже, за да ни остане ясно, че едва ли не тогава е било така, сега сме излезнали и чак сега вече принтираме и си създаваме света. Просто искам Не, ще объркаш сега. Това ще го дам след това. Просто... Сега, дай да отидем на това. И по този начин, какво става? Забравяме откъде идваме, забравяме, че от извънземни раси идваме. И с две думи, те продължават. Защо? Защото това съзнание не може да превърти холограмата да отиде на новите нива. На тях им трябва to harvest, да събират непрекъсната жива матрица етерик енергия, която ние имаме, защото ние сме expression, рефлекция и държим силата на Господ в един момент. И по този начин непрекъснато сме като батерия за тях. А те не ли се държат? Те се държат на ниското ниво. Те не могат да го преработят да отидат на по-големите нива. Защото те през маления, каквото са събирали и на което пулсират,
като consciousness, нали, като съзнание в един момент за себе си са правили само негативно. Да. Как ще отидеш и ти в един момент ще преобразуваш всичко? Не можеш. Трябва да си платиш греховете, трябва да станат и те разбират, че съзнанието отива на новото ниво. Бре, какво да направим? Ние няма как да излезем, защото по този начин мислими. Ние мислиме, че човечеството е като животни и искаме да ги разкараме. И по този начин правят всичко възможно да ти свалят енергията, да ти развалят ДНК-то, за да не може ти да продължаваш такива информации, да като мен и като при тебе хората, които нали, са ги имали тези информации. Затова, когато е Dark Ages, как се казва, 13 век. Тъмните епохи, да, тъмните епохи, какво е било? Само нобилати, само най-богатите може да четат. Благородниците, да. Само не знам ко, аз съм под Господ, не знам ко, тамшата, нали, дявола, не знам ко и всички тези неща. И всички, които са имали такава информация, дет ни говорите, са били heretics. И са били изгарени. Да, изгарени на пред клада. всички. Значи, да, вещици, не знам ко що, Магове. защото те са контролирани тази информация да не излезе. И когато една от думите, които са махнали от Библията е било frequency, вибрация. Защото ти ще кажеш, чакай бе, какво е frequency? И какво ти казва? Звук. Аз какво казах първо? Честота. Обаче никой не го обръща в метафизика. А пък аз като видя нещо, аз съм имаше едно такова, дето говориха, нали, такива неща и аз буквално какъвто пасаж ми дадаха, аз го обърнах в метафизика. И това е the core, това е центъра, ядрото на информацията, с която ние може да управляваме нещата, за да може да се преобърне цялата тая матрица. И какво става? С времето извънземните почват да използват това нещо, но трябва да се чака, затова казват този момент, онзи момент, звездите, не знам кой, не знам що, защото в зависимост от това енергията на това, което Вселената дава, все по-силна става и по-силна става. И те използват този звук, с две думи качваш се на този звук, за да може все по-сила да имаш и по-сила да имаш, защото по този начин ти помага Вселената да можеш ти да преобразиш това нещо. И сега какво става? Нали сега говорим, сега ще отидем за изкуствен интелект. Добре. Какво е изкуствен интелект и какво е органичен биоинтелект, органичен интелект? Няма да ни разказваш за хибриди и конкретни тези извънземни, казаха ли ти кои са точно? Да. Сега, хибридите, с които аз, нали, те така бяха, така ми го направиха, те така ми казаха, те са първите, които се контактуваха с мене. И те ми казаха, Марина, внимавай какво мислиш, защото всичко каквото мислиш, не го виждаме като холограма. Но винаги ме учиха добре, винаги, нали, правиха нещата добре. И аз в началото не вярвах, но при мен никога нямаше страх, защото аз го правех това от дете. Да. И се ме учиха на доброта, се да правя добро, се да прощавам и тези неща. И нямаше страх, за мен имаше, така ли, я да чуя аз повече, я да видя аз повече. Интерес. Любопитство, интерес, колкото повече говоря, толкова повече исках да знам, без да има страх. Може би така е било писано, така е било писано, аз ще ви обясня. И вече ни говорихме за паралелни реалности, че няма време, нали, за тези неща. И с две думи тези извънземни от различни раси почват и искат да навлизат в това поле. Обаче, понеже има паралелни реалности, те са искали да навлязат в това поле, да събудят всички тези, които са тук, като почнат да дават от извънземните, от другите паралелни времена, да почват да дават кодови информация в сънища, така както аз го взимам. Не знам колко детета хващат и почват да работят, където ти да можеш в това място да изтеглиш тази холограма, тази информация, за да почнеш да я прожектираш в това поле. Да можеш да промениш полето. За да можеш да почнеш да промениш полето. Така че първо ти трябва да промениш своето да те събудят, да разбереш какво е. Второ, всичко наоколо е то си ненормален, не знам какво, не знам що. Имаш много роба, чувстваш се сам през този период, защото ти казва точно обратното, че каквото помислиш трябва да го правиш, а не че каквото го видиш, първо трябва да го видиш, за да го повярваш.
Те ми казаха, ти трябва да го конструираш, за да го видиш. И всичко това е целият материал с години, нали, за които, нали, ни говорим, което все едно, всеки ти говори обратното, ама ти трябва да се обърнеш и да видиш, чакай, бе, аз съм тая, дето прожектирам и тебе. Как е възможно? И ето ти е квантовата физика на алхимията, как наистина това става, за да знаеш, че ти, ако се държиш към този човек, който ти виждаш, както искаш към теб да се държат, с две думи ти виждаш мене, обаче аз съм теб в друг образ. Да, и обратно. И обратно. Едновременно. Но ти си правиш своя холограма Вселената, отива по твое место и аз си правя холограма Вселената. В момента, в който се помисли, се разделя, става като Bird. Нали, една холограма, втора холограма и всеки си има свой начин на еволюция. Защо? Защото това е като раждане на ново поле. А това не дава ли мултивселена тогава? Точно това е. Ако ти но тази мултивселена също е една вселена. Да. Нали, така говорихме. Да. Така. И сега те, нали, използват тези неща, почват да те събуждат в тези неща, за да можеш ти да прожектираш, но той не значи, че ти ще можеш да успееш. Нали, за тези неща. Затова много е било първи изход, втори изход, трети изход, където те с различни времена са се опитвали да навлязат и да събудят своите хора. Зато е имало гледачи, не знам еди какви си, Баба Ванга, както беше, нали, за да може да почне да някой да пробива много някой силен. да почне да пробива тези неща. И е било много опасно, защото нали, те са използвали тези consciousness, нали, които са използвали тази информация и което са използвали това, нали, изкуствен интелект. Те са, с две думи, те са знаели за всичко това и са гледали да не затворят. Те, ако не го знаеха, някак да го правят. Така. Да. И точно така, защото за тях трябва да го разберем това нещо, че за тях това е да оцелеят. Те знаят, че ако те не могат да тръгнат напред, те искат да се запазят полето, където са, в паралелни реалности, но толкова са се отделили от това нещо, от съзнанието, от сърцето, че те не могат да видят въобще какво правят. Те са тръгнали вече като машина направо. Да превземат, да унищожават, да превземат и непрекъснато харвест, непрекъснато взимане на енергия по всякакъв вид и начин. А те защо са отделили? Знае ли? Защо го правят това цялото? Защото е по-лесно да отидеш да удариш на един шамар и да го вземеш, отколкото да се опитваш ти с 10 дена да му обясниш нещо и той накрая да реши да ти го даде и така. Затова. И като бандитски истории. Да. Нали, но говорим и вече в съвсем друго ниво. И после стават хитри, почват да използват технологията, като почват да манипулират, където през 1900 години, 1921 ли беше или 13-та, Рокфелер сменя билките с синтетично. А до тогава, защо? Защото синтетиката променя ДНК-то. И са наподготвили точно, за да не можем ние да направим това преместване, скока да не го направим. И бавно, но славно. Но в същото време, извънземните, бавно, но славно и те се опитват. И какво става? Понеже няма време, става преплитане. Да, става преплитане. И те какво става? Сега, нали говорихме за паралелни реалности. Сега, понеже когато ти помислиш нещо, това вече съществува. Да. И става така, че ние в Вселената не сме успели да се преместим в паралелна реалност. Това вече съществува. Обаче в Вселената ни вече сме успели, но в същото време и го създаваме, защото няма време. Да. Сега това трябва много добре да се помисли за това нещо. Ще го обяснявам пак, ще го повтарям. Добре. Сега, тези две паралелни реалности в едното, дето успяваме и не успявани, вече е станало. И двете съществуват едновременно. Да, но нека да кажем, че вече е станало. Нали? Сега, тези, които отиват в изкуствен интелект, където този изкуствен интелект става така, че изкуственият интелект, дай да навлезем в това, изкуственият интелект става като машина. Но тази машина не осъзнава да preserve, да пази и to recognize, да признае, да разпознава, но не признава, защото така го учат.
В момента учат изкуствения интелект да превзема, да спай, нали, да наблюдава, шпионира, да прави той, да прави но и става като factory, как се казва, като заводно производство. Принтиране, без въобще да се осъзнава, но гледат да превзема, защото така е научено. Обаче идва момент, където нали, на всяка реакция има контрреакция. Да, значи на негативното няма начин да няма, където всяко действие има и негативното, има и положително. Така че ти може изкуствен интелект да направиш отрицателен, но ти можеш да направиш и положителен, където този интелект положителен отива в органичен, където ще разпознава, ще пази каквото и да е в холограмата до себе си. И по този начин става сентия, значи вече става като живо, разпознава. Докато другото, което е изкуственият интелект, става като все едно фактори, като заводно производство. Фабрично производство, което е синтетично. А другото може да е направено от технология, но ще те пази. Няма да ти сложи чипове в тялото, няма да слага нанотехнология в тялото, роботи, нали, такива малки. Няма да ти превземе мозъка, да ти сложи разни неща в тялото, където се слага синтетично DNA. И това синтетично DNA с нанотехнология, роботи, навлиза и ти имитира тези клетки в мозъка и става синтетичен мозък. И ето така, той е синтетичен мозък от различни вибрации, може да се вкара в нали, cloud. В облака. Да, в блока, в облака, където е. И оттам вече някой с изкуствен интелект, с система направо може да те изключи. Да. И говоря, гледай ти Halo, последното, което е. Да. Където направо нали, изкуствен интелект реши да го изключи и той падна на земята. И с две думи ти ставаш като компютър, който има и ставаш като хибрид. Да. Където може да те изключат, може да те включат, може направо като компютър. Тоест, на ти компютъра. Ти подаряваш свободната воля. Да, не само волята. Подаряваш си цялата енергия, защото вече ти не си оригиналната конструкция на Господ, както те е създал оригинално, а вече ставаш синтетика, става принт, обаче не си същия в ДНК-то. И вече твоите полета стават други, защото това спининг, въртенето не може ти изведнъж да направиш, да се премесиш от едно поле в друго, както си искаш от себе си, ами трябва да използваш технология, защото ти вече си синтетичен. И вече твоите паралелни реалности, където отива съвсем друг свят, съвсем друга еволюция, дори в Малениан. И тези реалности, това нещо, което вече са го правили, този изкуствен интелект, те вече са го направили. Те това нещо са го открили, то е много адвенс. Много напрегнало. И по този начин те нахващат, имитират този изкуствен интелект, чете твоите sonic brain waves, нали, на мозъка, мозъчните честоти, точно така вълни, и буквално имитира холограма на тебе. И с две думи ти се намираш, ще се оказва, че Земята, сега това ще бъде много трудно за някой, обаче аз казвам информацията, зависи от вас, нали, не искам никой да вярва това, което казвам, но това е моята информация, нали така. И се оказва, че с две думи този свят на трето ниво е било в холограма на изкуствен интелект. И ние живеем в изкуствен интелект през цялото време. Така че The Matrix, нали, Матрицата филма, е точно това. Те ти го казват, нали. Така че има бекъп за това нещо. Има значение за това нещо. И по този начин, когато те почват да го използват това нещо, те отиват, сега говоря какво е станало. И става така, че те стават изключително много в технологията. Почват, нали, хората... Това е в паралелна реалност. Паралелна реалност, което е изкуственият интелект, което вече е станало. Нали? И те вече почват да слагат системи, почват да слагат роботика, ставаш, нали, сайборг, хиборги, нали, точно така почва да се използва нанотехнология, където с тази нанотехнология работи, те стават такива, че като влязат и ти може, ако искаш да си удължиш носа,
ще ти го удължат или ще смениш очите, косата и става нещо невероятно, супер технология, но ти това нано може да го използваш да отиде в тялото, да те излекува, да направи операция и да излезе. И всичко това е с контрол на, ти можеш сигнал да пуснеш, да кажеш къде да отиде, да дадеш кода и да го изкараш. Да. И това го има също в Foundation. Да, фондацията. Да, муви, да, сериала Фондацията. Гледайте 6, 7, 5 епизод. Точно това го има за нанотехнология. Аз го говорех преди годините и нещо, като го видях. На всички показах: ало, погледнете за кого говоря. Нали? И така, че тази технология може да е негативна, може да е положителна. Обаче те какво правят? Понеже искат да останат тук, нали, говорим и нали, в миналото, и става така, че всичко става сайборги, не знам кой, отиват в супер технология, да. И става така, че те, понеже стават по този начин, те вече не са на същото тяло, същото ДНК, където, нали, говорихме male and female, на женско и мъжко, нали, енергия, където да става където да става, нали... Репродукция. Как? Репродукция, нали, да имаш деца. Обаче те стават синтетика. И там, добре, взимам ядки ли се казва? Не. Какво? Иска да каже тези... като... Яйцеклетка, да, яйцеклетката от мъжа и там от жената какво, и вече бебето в епроветка ли там в какво го прави, вече тая технология я има, имайте напреди, че е възможно това да става и някои хора, които не могат да го направят. Обаче какво става? Те почват по този начин да правят нещата и става така, че всичко става клони, всичко става синтетично. И разбират, когато вече в миналото отиват на много високо ниво на вибрация и много висока ниво на технология, те разбират, че те вече няма на къде вече да отиват и викат: бре, никога направихме, не може, много в технология отидахме, не може да има да се раждаме наново, съвсем вече не знаем и какво става, защото те са стигнали, нали, капацитета на всичко и разбират, че Вселената повече не им дава какво да направи. Защо? Защото Вселената сега до тук беше тъпо учение, нали? Ма то не е тъпо, то е да се научи, че не е правилно. Урок, да. Да, урок е било. И те казват така тук: абе, ние какво направихме сега? Бре, какво направихме? Нали, на мен това нещо ми го обяснява канцлова девятката, нали, как става. Бре, ние какво направихме тук? Трябва да намерим начин нещо да направим и да се поправим. И това са, говорихме за всичките тези цивилизации, които са отишли на супер технология, нали, в тая паралелна реалност. Нали, знам, че има зета ретикули. Да, и такива, но не ми казаха специфично. Казаха ми, когато дойде времето, то ще се разбере. Защото сега всеки ми казаха, може да си говори каквото иска, но трябва да се докаже. Затова сега ще стоим на квантова физика, на метафизика и история, за да може всичко да дойде по този начин, за да не ви давам аз неща, които трябва сами да ги прожектирате, да се разбере, когато дойде момента специално за вашето съзнание. Това ми казаха. И когато те отиват тук, те казват какво да направим. Обаче да не забравяме, че те вече са супер технология. Те могат на тези старгейтове, нали, да отворят портали, да влезат в тая паралелна реалност и да се месят където си искат. Да. И те разбират и казват така: чакай сега, ние трябва да поправим това, което ние сме направили грешка, искаме да повторим и да направим. Обаче какво ние говорихме? Че като се месиш от момент на момент, ако това е било негативното, ти може да отидеш, да промениш всичко и да направиш нов свят сега и да поправиш твоята грешка. Повтаряш класа, но искаш сега шестица да стане. Да. Но когато го поправиш това нещо, ще отидеш в полета, които са ниско ниво на вибрация. И на това ниско ниво на вибрация има повторение, понеже са дърпали от негативното, тези старите неща. Това съзнание не е събудено още. И те какво правят? Те казват: бе, ние трябва да отидем там, където е оригиналното ДНК. Естественото ДНК. Чистото. Значи ние трябва да намерим в полето на лантито, талчичот, нали, на тези неща, холограмата на Старгейта, където
тези паралелни реалности продължават да съществуват, защото всичко съществува сега, както на филма. Да, и те точно, защото всичко съществува сега, те могат да ги намерят. Значи на 10-ти епизод те разбират, че са направили грешка, искат да се върнат на първи епизод, където вече виждат какво е, за да могат да го поправят. И с две думи трябва да направят нов сериал, как го поправят. Да. И какво правят? Отиват и намират, защото както негативното, така и по същото време им положителна извънземни, където само добро и те са минали през еволюция и са разбрали с доброто. Спасяват, помагат, имат си кораби с флиц, извънземни кораби, които помагат. Обаче те както са използвали тук изкуствения интелект, те пък отиват на органичния интелект, който органичният интелект е адвенс, напреднала версия ли се казва? Version. Версия на предишното. Така. Значи негативно, положително. Да. И по този начин, затова извънземните в момента правят какво? Override на този... кода. Сменят, събарят този shield, това, което е било, и го сменят, където в момента, ако ние знаем квантовата манифестация, сме свободни, ние сме освободени да излезем от матрицата. Все едно видеото, дето слона е закачен само с едно въженце, без да е закачено напълно, да е завързано на стола и слона седи. Цял слон, да, цял слон, пък може да си извърви без да е завързан, защото не е завързан. Но илюзията, че въжето е там, той стои. Същото нещо е в момента. Ама в същото нещо. Защото ние сме свободни да излезем от матрицата на негативното поле, обаче ти не знаеш как да го преработиш. Тоест в таймлайна на нещата, според тази история, тези негативните, които толкова хилядолетия са ни държали, и тези позитивните, които в момента ни помагат, са едни и същи на различна еволюция на съзнанието. Браво, умница! Да, и какво става? Те казват, чакай сега да намерим и тези, и те откриват извънземните, които са много напреде, с органичен интелект, и казват, вижте какво, разбираме грешката, дай да помогнем, и става така, че те правят контракт, където да се позволи от това поле, така, да влязат в нашото поле, където оригиналната ДНК, и във времената да почнат да взимат ДНК. И ето къде е Hybridization Program. Хибридната програма. Хибридната програма започва. Затова много има, дето взеха ме извънземни, нещо правиха на тялото. Отвличани. То какво се оказва, те ми го обясняваха. Когато извънземните вземат и ти даваш контракт от високото си съзнание. Предварително даваш контракт и казваш, аз ще помогна с моето ДНК, за да мине човечеството напреди. С договор си подписал. С договор подписаш. Нищо не става без това нещо, защото без защото те също искат да отидат на Ascension. В тая паралелна реалност. И искат да поправят, дето са получили двойка. Искат частица да вземат. И хората обаче, какво става? Те ми го обясняваха. Когато те изкарат извън паралелната реалност, твоя мозък на спинин не може да държи вибрацията, на която те са те взели. И в един момент става като може да се оплашеш, може нещо друго. Не, че е нямало abductions, обаче зависи от коя паралелна реалност кой какво е направил. Зато и аз много не знам. Те ми обясняваха за Ascension. Могат да са ги отвличали тези добрите, за да правят експерименти как да помагат. И негативните, за да продължават да държат надолу. И то всъщност мисля, че е най-разсъдно да кажем, че има и от двете. Дори да не се знае в детайли, 100%. Точно така, имало от двете. Зато и не искам никой да само добри извънземни. Мисля, че е ясно, че има от всичко. Разбира се. Има от всичко, но зависи вече, че откъде идваш. И по този начин те в момента почват, идват тук, обаче трябва определен период. Защо? Защото както Вселената отива на новото ниво,
те знаят негативните в момента, защото нали, в момента те отиват в паралелна реалност, където ние се опитваме да оправим, а негативните се опитват сега пък да превъртят това нещо, за да продължат да потискат надолу холограмата, за да пазят тяхната локейшн, тяхното место в негативните вибрации на полето, защото те не могат да отидат в високите, те не могат да го преработят. И с две думи, те се борят буквално за живота си. Зато и като са дръпнеми, разберете, че те се борят да оцелеят, те друг избор нямат. И по този начин борбата е жестока. И ще продължат да го правят негативно нещата, защото те нямат просто друг начин. И затова ти като знаеш всичките тези неща, разбирам какво правят, искаш той да направиш. Не, благодаря, аз ще направя нещо друго и ще създам своя холограма, където ще кажа не, аз ще направя това, аз ще направя онова, защото аз ако го помисля, вече съществува. Нали, на криенка, знам, че е тук, аз ще го намеря. Пък как ще го намеря, кой ще ми го даде, откъде ще стане, той е до безкрайност. И няма да може да се притесниш, дръпни са, аз съм холограма, чакай сега да развъртя нещата, както стана днеска с ключа, че защо видя, че аз не се притесних. Защото аз викам, чакай, ще се дръпна и ще оставя нещата да са неутрални, за да може нещата да се преобърнат, където в моята холограма ти намери ключа. Разбираш ли? Аз така ги мисля, така вече и така анализирам нещата за всичко, за да ни стана да си сваля вибрацията, ти да ни намериш, защото холограмата, където ти ни намери ключа, също съществува. Разбира се. Да. А пък аз, понеже направих вибрация, където да съм спокойна, виждам какво е, но се дърпам спокойно, за да стане нулево и оставам нещата, като аз знам, че ключа е намерен. А как ще стане откъде? Спираме въпроса. И какво стана? Нямаше и 5 минути. И ти не го намери. Кой го намери? Вече третия елемент, който ние не сме... В твоята холограма, дето ти не очакваш, тя го намери. Доди ли му на акъла на някой за ресторанта? Не. Не, защото ти се притесни, а аз също не се притесних. Да. Така. Виждаш ли какво става сега? Това е пълен екзампъл, нали? Пример, на което стана. Ти не видя, Боже, какво ще правим, и ти ме видя, и ти викаш, Марина, аз преснявам, викам, няма спокойно, какво ти казах? Спокойно. Защото аз знам, че го има, пък не знам откъде ще го намерим. И по този начин мен ме тренираха, девятката и всичките ми учители, така да мисля, спри да се притесняваш, дръпни са, когато трябва нещо, ти ще го имаш, но запази спокойствие, за да може тая, нали, учихме това преместване, тая мутация от едната холограма, ако е дошло негативно, аз ще сложа положително нещо, ще го мисля, ще го неутрализирам, за да не влиза негативно и когато аз се успокоя напълно, аз ще знам, че е там. Пък как ще доди, оставам на Вселената да доди. И по този начин извънземните казват, добре, ние сега заедно ще работим, ще отидем пак във времето, където ние да направим много холограми, но ще намерим това, нали, от 10 епизод ще отидем на първи епизод, обаче ще направим ново поле, нови епизоди. С две думи, ти като направиш този епизод вече съществува. То е факт. И с две този вече е факт. Значи аз ще си направя трети, четвърти епизод, да кажем, обаче ще го направя по начина, по който аз искам. Да. Пак в началото същия сценарий ще почна, но вече други герои ще сложат, други неща ще опитам, така че и точно това правят. И обаче какво става? В това поле също ще има тези, които не са събудени. Човечеството е в момента, където е заспало, не било събудено и те още повече правят нещата. И какво става? В извънземните, сега ще ви обясня как пък аз идвам. И това е супер технология, за да разберете как става и защо е необходимо да стане така. Спираме на най-интересната част, съвсем буквално и точно, без много обяснения и продължаваме супер технологията и какво се е случило в осъзнаването на Марина и как са свързани всички тези неща, какво предстои, какъв избор предстои да направи човечеството, защо е важно да се осъзнаваме все повече и повече. Всичко това в следващата част. Благодарим.